Веселин Петров, предстои ви среща с представители на футболните клубове тук в региона. Какво ще им кажете? Най-важното, което ще им кажете? Това, което господин Бербатов им каза на първите срещи, нашия план, начин на работа, промени, както структурни, така и финансови, защото това е много важно да се знае от всички членове на Футболния съюз, защото ние разбираме и знаеме техните проблеми. Това всичко, което предлагаме, ще бъде в помощ за развитието на българския футбол и отново да върнем българския футбол на световните терени, така както беше преди. Имате ли представа каква подкрепа може да очаквате на предстоящия конгрес и колко от тук клубовете в региона са гласували за Димитър Бербатов на предишния конгрес? Огромна подкрепа. Както и в Пазарджик казах, изязих благодарността в това, че зона Пловдив ние успяхме да победим, което е много важно за нас. Победихме с 3 гласа, което показва, че вече клубовете са смели, искат промяна и търсят нещо различно, което е много важно за нас. Означава ли, че на предстоящия конгрес се надявате на по-голяма подкрепа от тези 3 гласа повече? Разбира се, ние знаем, че ще имаме по-голяма подкрепа, защото това, което правим, начина на работа и начина на комуникация е начинът да се развиваме напред, както като федерация, така и като футбол. Вече втори път минаваме на обиколка из цялата страна. Това нещо, което до сега никога не се е направило. И аз се включи също в тази инициатива този път, защото времето е доста по-кратко и трябваше да хванем по-голям кръг от клубове и от всяка точка на страната. Очаквате ли неприятни изненади на конгреса, удари под кръста и такова естество, организационни? И аз не искам да засявам тези неща, ще кажа защо, защото всичко, което се свърза с Футболния съюз за сега е негативно и не искам да говорим за това, но това бяха най-големите проблеми и най-трудните неща, с които трябваше да се справим, защото това, което ние предлагаме като промяна и начин на работа, ние не срещахме противник, който да изкаже нещо друго, да представи нещо по-различно, което за нас е проблем и е проблем за българския футбол. Ние трябваше да се борим и продължаваме да се борим с съвсем други неща. Господин Петров, всички казват, че има нужда от промяна, но се наяват във вашата опитност, на вашия екип. Какво бихте отговорили на тези хора, които мят, че вие нямате управление, сколько ги тримате заедно? Еми това, което видяхме в последната година, че в последните месеци и половина, сегашното ръководство копира това, което ние предлагахме, които предложиме. За съжаление, те нямат кадрите да го развият, защото първо, те не са техни проекти. Това означава, че те учат от нас и те се опитват да копират от това, което ние искаме да направим. А това за управленски опит ние ще го покажем, когато спечелим и когато влезем и имаме шанса да работим. Отклонниците клубове до сега с единствено Марица официално обяви, че подкрепа Димитър Бербатов за Локомотив, Ботев и Спартак. Какви очаквания имате? Говорили с някои от тях? Разбира се, ние комуникираме с всички клубове. Това и казах и още от самото начало, че ние комуникацията с клубовете, техните проблеми и тяхното мислене, ние го знаваме много добре. Ние тази комуникационна система сме създали още от преди една година и продължава същия дух.